Представете си да предложите на вашите гости не просто уютен и спокоен престой, а свобода, приключения и незабравими спомени. Това е Riexo e-Tango, електрическия мотопед, който превръща обикновената почивка в истинско изживяване. Лек, безшумен, екологичен. E-Tango е създаден за лесно, безопасно и забавно каране. Достъпен е както за големи с категория B или M за движение по пътната мрежа, така и за тинейджери за движение по офроуд терени. Идеален за опознаване на планини, горски пътища, чудни гледки и живописни села, без шум, без вредни емисии. За хотели, къщи за гости и вили, E-Tango е повече от мотор. Той е една добавка към вашия бизнес. Начин да се отличите от конкуренцията. Начин да подобрите гостуването, да привлечете екотуристи и да създадете нов източник на доход. Добавете приключения към вашия хотел. Предложете на гостите си свобода да изследват красотата на България и вашия регион. Тихо, устойчиво и със стил. Riexo e-Tango, защото всеки престой заслужава приключение.